В втората част от изиграването на играта ще продължим с пъзъла, в който забих последно. Тук ставаше въпрос за една карта и трябваше да нацелим какво точно казват в писмото, в бележките по-точно. Така. Нямаме документи. Нямаме инвентар в момента. Аз реших този път да го правя малко по-сериозно. Ще си записвам нещата, които се случват. Само секунда. Така. Значи това, с което разполагаме, са 4 сам танк и submarine. 3 вида устройства. SAM по-точно. И това, което ще направя, е да си записвам за кое какво се казва. Преди да записвам каквото и да е било друго по самия инвентар. Така. Скаутите са потвърдили, че има 2 танка в Белгия. Значи имаме 2 по in Belgium. Another е тръгнал вече за Лю Авре. Едно по towards Лю Авре. Така. Във втората бележка казват: два сама има в близост до Довър. Значи имаме 2 по towards Dover. Tank Division is leaving Cherbourg to reach the SM. Така, има сам батери в Брест Стравейдели. Значи имаме по едно in Брест. Имаме 2 сам батерита, така към Довър. Един танк, който напуска Шербург към Брест. Тук ни връщат в първата групичка с неща. Едно по from Шербург to Брест. Близко до Каен има още едно сам. Едно по Каен. Така. И третата бележка, с която разполагаме, ни казва: North Sea имаме едно submarine. Едно по North Sea. В Келтско море имаме оригинално 3 по Celtic Sea. Но само да видя как да си задраскам. Така. Но в момента имаме само едно. И къде е? Махни се задраскано. Едно в Celtic Sea. И 2 по от Celtic Sea към Шербург. Добра вечер, Фейсуейче. Така, имаме едно submarine от Шербург, което е тръгнало към
друго събмарин, намиращо се в близост до Брест. Значи имаме едно, което е near Brest в North Atlantic. И имаме една, която е от Шербург към Брест. Така, сега вече си записах всичко, което имам на разположение. Да видим това как ще ми помогне да си подреда нещата. Така. Имам един SAM в Брест. Къде го Брест? Имам... Около Брест имам една, две, три локации. Здравей, Ирко, добра вечер. Имам едно SAM. Една submarine в North Atlantic. Обаче в North Atlantic имаме една, две, три позиции. Кой не се е научил да маха след въпросителната информацията? Лилирко, Благодаря ти, иначе да, видях новата сага, че започва. Ще видим за какво става въпрос в по-къслични обяснения. Така, в Ирландско море имаме една позиция, в Келтско имаме една позиция. Така, в Келтско знаем, че имаме само един активен елемент, което е една submarine. Така. Сложно. Имаме два танка в Белгия. В Белгия имаме ли повече от две позиции, които са на територията на Белгия? Само това са позициите. Значи това са ни и танковете. Те някъде друга да са, не могат са във водата. Слагам един танк. Слагам втори танк. Така. Имаме една подводница в Северно море. В Северно море имаме само една локация. Слагаме подводницата там. Имаме едно SAM в Брест. Проблемът е, че Брест има само една локация, която не изглежда да е баш там. Нека да погледна на картата, колко точно е голямо това място. Че географията ми е доста слаба в тия региони. Мисля, че само местните хора си ги знаят. Къде ме прати, бе? Добре, там съм. Ма то е миниатюрно това място. Няма много избор, като че ли. Слагам само тук.
Имаме един в Каен. Обаче тук става мазало. Гледайте какво става. Това ли е в града, това ли е в града, Шербур, около него имаме един тон неща. Сигурно е, че в Каен имаме едно място, но дали е това или това е въпроса. Така, да видим какво друго мога да измисля. Имаме два сама, които са towards Dover. Предполагам, че гледат към Dover. Въпросът е дали е директно в града или не. Това и предния път се чудих дали са от тези трите кое е най-адекватно и не можах да се сета. Следователно ще го ставя. Така, имаме един танк към Люавра и един от Шербур към Брест. Между Шербур и Брест имаме само една локация. Следователно, този танк ще дойде... Оп, не, грешка. Това, което се мести е подводница. И тук става сложно, защото може и това да е, може и това да е. Yeah, about that. Само секунда да погледна дали в стрима нещата са ми правилни. Да, добре. Оп. Връщам се. Две от CC към Шербур. Добре. Обаче тук няма място за две подводници други. Няма причина да е подминала тази зона. Тези двете трябва да са подводниците, които са споменати на друго място. Значи и това е Submarine, и това е Submarine, и това е Submarine. И с това би трябвало да приключа една, две. До Брест в Северния Атлантик. Тази може и само тази да е. Не е задължително да е различна. Така, тук имаме три позиции. На едната позиция е танк. На другите две са два сама. Вероятно това е танк. Това е сам. И това е сам. В КН имаме... Все още не съм сигурна дали е това или това. Но ще пробвам с... Ще го оставя. За момента. От Шербур към Брест имаме един танк. Значи едното от тези е танк. А другото е сам. Така, тези двете им слагам въпросително, защото могат да ги размена. Така. Значи все пак тази, която е Near Brest в Норд Атлантика, вероятно е друга Submarine. Да, готови сме. Мислех, че ще са едни и същи. Здравей, Атомче, здравей и поздрави за почти края на понеделника и на теб. Dana, darling, you
You can use my real name here, you know. Sorry, but I just can't get used to it. For me, you'll always be Ginger Yunta. Charming. I'm sure I have Lenny to thank for that, hmm? You were always too soft on that little brat. Maybe. I guess. Anyway, what are you doing here? So glad to see you. Only doing my duty, Dana darling. A gallery invited me for a conference, so I jumped at the occasion to report back to our superiors. But it might be the last time for a while, I'm afraid. Ами, реших си пъзела, който зарязахме в края на предния стрим, така че аз си осъзнах, че тогава бях много забита в измореничка мозъчно, така че не е изненадващо, веднага го реших току-що. With Leon being missing and probably lying dead somewhere in Baltayar for the past 7 years, and what happened to my parents, you know how I feel. But it's all beginning to feel like a dream, Yunta. A distant dream. Especially her. And I don't want it to, you know, I don't want her, my sweet Anna, to just fade away. I'm sorry, Yunta, but could we please change the subject? То ти го захвана, не тя. What is it? More work for you, actually. Oh? Yes. The Allies need someone for an operation with the resistance in occupied territory, and they think it should be you. But truth be told, Dana, I'm not sure that's such a good idea. Why not? I did volunteer for field operations. О, Ирко, никакво сравнение с тройката. Изключително добра тази. Operation will happen in Ostertal, right next to Vaghen, actually. I see. Look, you don't need to answer me this minute. And no one would blame you if you declined the mission. We all know you don't only have happy memories of Vaghen. Не, остави оптимизацията, смисъл, тя беше щупена унази, но героите са много готини. Изключай пролога, в който беше много бъркваща позицията на Кейт. В момента е тотално има отношението на първата игра към историята. И начина на решаване на неща. И бонус има пъзели, което е нетипично за Syberia. Обикновено те са инвентарни. Тук имаме хардкор пъзели. И то разнообразни. Само звуков като че ли не съм я имали до сега. Така, да видим какво пише. Подготви се за мисията и поправи пневматичния телеграф. Директорат на специални операции, външни и офис в Лондон. Мисия агент Дана Роуз. Агент Роуз. Имаме нужда от доброволци за деликатна операция с опозицията в една от окупираните държави, една, която вие познавате много добре, Остерхал. Ако приемете, ще бъдете спуснати близко до Ваген, така че може да координирате ексфилтрация, операция с цивилен характер и да изкарате този индивид в Швейцария. За да го направите, ще трябва да... Той ще бъдете ескортирани от един от главните... една от главните мрежи в региона. През последните години това ни е предоставило доста добри резултати. Дали се съгласявате или не с мисията, трябва да идентифицирате, че тази мрежа всъщност е достатъчно активна. С цел конфиденциалност не трябва да напускате офиса, докато не сте потвърдили активността на мрежата. Ние сме ви дали права, временен достъп към пневматичния телеграф на работното ви място. Един
бустер за нашите военни дела, който ни беше предоставен от френски инженер. Тази машина ще ви позволи да придобиете всякакви отнасящи се до задачите ви документи. Пожелаваме ви късмет. Здравей, Стефич! Така, да видим какво точно трябва да правим. Почвам от място, до което не са ме оставили, защото обикновено това е по-ценно. Индустрия. Батъл. Така. Ага, имаме тема. Обект на дискусия и държава. Така, тук имаме главния задействащ механизъм. И тук какво има? I guess I must apply the right setting for the pressure to remove that safety device. It's stuck. I'll have to remove the safety device. Да завърта, да видя дали има нещо, което е проблемно. That must be for mixing the correct proportions of rarefied air in the system with the compressed air. Интересно. Това сколко точно вмести? Ага, окей. Това къде му е окея? Айде още малко, бебе. Така. Изи. Преклено лесно. Защо SOS, бе? Защо SOS ми пращаш? Какво има? Тук имаше нещо ново. Някакви неща, които не съм разглеждала. Spitfire? Да, Spitfire. The most widely used Allied single-seat fighter plane. I probably owe it my life, like all of us here. Да, това е задачата ни тук. Could one imagine anything as insane as the whole wide world at war? And for the second time in barely a generation. Ох, миличката. Така, какво имаме тук? Alliances, Influence, Trade, Intelligence, Occupation, Liberation, Diplomacy, Defense, Resistance, Subject, Agriculture, Propaganda, Currency, Troops, Production, Hospitals, Hub Network, Germany. Търсим Germany. Или Остртал, извинете, търсим Остртал. Прекрасно. Пневматичен телеграф. Очарвателно. Right. Let's see. Can't be that underground network. Трябва да задраскам всички, които не са ли? No, it can't be. No, doesn't make sense. Doesn't fit in with what Yunta said. The information doesn't tally with what you... Not this one either. No, doesn't make sense. Can't be that underground network. The information doesn't tally... No,
it can't be this underground network. Doesn't fit in with what Yunta said. Can't be that underground network. Not this one either. No, doesn't make sense. Оле, Mountain Artist, това е нашето кояче. With what Yunta said. No, it can't be this underground net. The information doesn't tally with what doesn't fit in with what Yunta said. No, doesn't make sense. Edelweiss? A coincidence. It must be a coincidence. The network leader's alias. Come here now, my pretty Edelweiss. Don't call me that. You know I don't like it. It's true though. That's exactly what you are, my pretty Edelweiss. If you keep that up, Leon Kobatis, I'll find you a nickname too. Go on then. All right. I'll call you my mountain artist from now on. Харесва ми, че реално все едно се състарили. Изглежда по-сива, по-препеченка, по-английска. Изпита. He's alive. He's alive. He's alive. I need to... Oh, good grief. How did he... Yunta! Штърклята. Yunta! Остров Баден. Настоящо време. Но доколкото ние знаем, това е най-новия момент в историята. All I know is that he survived for almost a year in the mountains before coming back to Ostertal to set up the Edelweiss resistance group. Which made Dana accept the mission you told her about back then, right? Of course, she was given extra training and was dropped near Vaghen the following summer to carry it out. We'd better get going. It looks like the storm is coming. You go first. I'll meet you at the tram station in a minute. Of course. Take all the time you need. Също няма потвърждение бебето Ана дали е наистина починало или просто родителите на Дана са я разкарали на някъде. Според мен са захвърлили на някого. И оттам е тръгнала кръвната линия. Здравейте, Андрече. Добра вечер на всички, които се присъединяват към стрима тази вечер. Изключително много се радвам да ви видя в понеделник вечер и да продължим с историята за нашите любими Кейт Уокър и вече новата моя лично така очарователна. Нека не е моя лично любима, защото имам далеч от чак толкова силни усещания към Дана, но нека я наречем очарователна Дана. Малко ми е кофти, че не можах да отворя от тази страна. Но, тако. Сигурно в някакъв момент ще решим да проверим дали гроба не е празен. Терзиев! Ти ги разбираш тия неща? Мррррр. Тази врата също изглежда съмнителна. Ако трябва да съм честна. Ама... ще бъда само... честнат.
Тук порутените неща. Добре, добре. Няма смисъл да се разхождам в момента. По-скоро да се прибирам надолу. Тук дали няма нещо? Явно не. Тук мръдна нещо в обекта. Не, Терзиев, не съм. Много мои мъжки познати обаче са получавали подобни. Което някакси ме изненадва. Чу съм се дискриминирана. Ау! Ау! Леле! What is it, Kate Walker? The gates, they just closed. Работното време. Be a mechanism to open them somewhere. There always is, Kate Walker. Closing time, huh? And what am I supposed to do now? Sleep in a vault until morning? Impossible to get through. I'll have to find a way to go around it. Добре. Не, че не можеш да се покатериш и да излезеш през портата, да е, ама... Нищо, нищо. Щом казва around, значи буквално ще се завърта около това място. Доколкото ми позволява маршрута. Айде да е. Защо не иска да дойде насам? A dead end. I'll have to go back. Добре де, не мога да му убедят, че това кой знае колко трудно за преминаване. Окей, може би аз просто съм свикнала да прескачам какво ли не, но... Правила най-вече. Seems so old. This place must be centuries old. A dead end. I'll have to go back. Добре. Та готина статуя, може ли да я разгледаме? Не. Става по-крипи. Абсолютно, абсолютно. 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 Статуите са много яки. Тези ангелчета автоматонски. Кейт Уокър не разпознава стълбича да се качи по тях. Какво ново ще ми предложи играта? Здравей, Мърси! Това цвете ли е? Какво е това си? А, това е гърлото на... Здравей, Shadow Realm! Добре дошъл! Вчера играхте 5 часа. Аз имам 9 часа качени в YouTube вече от първия стрим, на който... който стримвах в петка по време на първия ден от играта. Така че ако ви трябва локтру, отвъд вашите 5 имам още 4. Вече. Така, спонсори.
Стария враг на Кейт, абсолютно. Не, тя толкова го игнорира, че дори не е враг. Ама какво искаш? Защо крещиш от другата стая? Та котка. Мярка няма. Нещо за инспектиране. Насам, Кейт, насам. Ако обичаш. Something's missing here. Don't even think about it, Kate Walker. Някаква Our дръжка tunnel's ми already been трябва. damaged and- It seems to have to do with the gates. Ага, намерих на... Да. Окей. Ето, тя ме чува всеки път, не е нещо ново за нея това. Тя току-що яде. Чух и машината, че й пусна храната преди малко. Не сам. Ма, ела, защо, Кейт, моля те? Closing time, huh? And what am I supposed to do now? Добре, механизма от Sleep in a дясната vault until страна. morning? Нейно ляво, реално. Здравей, миличка. Здравей. Искаш ли горе? Ела горе. Ела. Ела. Да, миличка, ма. Добре, мил. Опитвам се да я дресирам, като й кажа да отида някъде да отида. Горе-долу се получава. Ма като не иска, просто не иска. The undertakers must store their tools in it. Така, сега ще пожелаш ли да It щупиш needs това? a key, Не. but it doesn't look that strong though. Ага. И аз това ти казвам. It needs a key, but it doesn't look that strong though. За съжаление нямаме в инвентара си нищо, с което бихме могли да щупим катинара. Не, че около нас не е пълно. Това е нещо, което много ме раздразни в Syberia 3, когато трябваше с туховете да трошим неща. Някаква тухла в нищото, при положение, че е фрашкано с удобни за трошене на стъкло елементи. Но и тук няма да се получи. Кейт, насам, мила, насам. Нагоре. Айде. Ключ. Трябва ни ключ. Къде ли може да намерим някакъв ключ? Ето тази дървена портичка. A dead end. I'll have to go back. Ама... Така, това е място, от което не можем да се качим и място, от което не може да слезем. Така, да потуша тогава в другата посока. Трябва ми ключ. Жената каза, че не изглежда много
Какво има, Мило? Какво има? Ела, ела. Никачко. Така, имам... Колко провалени обчективи имам за играта за момента? Една. Две. Три. Четири. Еми, 4-4. Така. Насам има ли нещо? Чакай, ела насам. Не съм сигурна, че минавах тук предния път, но то вече съм и позабравила къде съм минала в петък. Насам, Катрин. Извинявай, или там както се викаш. Какво правиш, момиче? Не ще. Добре, хубаво не дей. Така... Тук сме обратно в... Ела насам! О! Impossible to get through. Не, това е същата активност от началото. Добре. Значи, трябва ми ключ за барачката. Евентуално. Или да я струшим по някакъв начин. Може би от тази страна ще поиска да мине. Айде де! Ела насам. Насам! О, момиче! Не мисля, че ще намеря ключ обаче. Може би нещо от инвентара ще ми свърши по-добра работа. Maybe I could use this with the lock, but it's out of reach. Тя ще го струши с нещо по-здраво. Can you bring that pickaxe closer, Oscar? Of course, Kate Walker. О, вау. Забрах, че трябва да го пъкнем това. Айде, търкалвай се. Търку! Търку! Браво. Лиля, маме. Оскар беше го забравил. Той не е Оскар, той е... Броненосец е. Броненосец е, хора. За който не знае, Оскар е броненосец в момента. Само да видя от коя страна ми е по-удобно да мина за тази барачка. Да, със сигурност не от тук. Окей, да. Well. Катерино, маме. Така, мисля, че беше насам. Да. Как го мъкна обаче?
Че си лемава. Давай по-сериозно, бе, нали в мина работеше доскоро. Красота, красота, взимаме ръчката. Looks like it's compatible with a bigger mechanism. Само това ли ще вземем? Имаме чукове неща. Гати. Лемова. Сакат. Един вид. С слаби крайници, кашкавалени пръсти, нескопосано, смотано. Надолу трябваше да хода, бе. Не беше закусвала. Тя па в мината, защото много добре е яла. Айде, глупости. Глупости! Абе, къде е това? Това механизъм. Тук е портата, механизъма къде оти? Не, той беше чак тук въгълчето. Да, е по тази обиколна джиджавка. Джиджавка да ви кажа също така. И на мъжете, предполагам, че има кофти с кашкавалени пръсти. И не само. Кате, движи се. Че не стига, че си се отпуснала, ами... Акъл ти го няма. Disappointed, Kate Walker. About what? Well, correct me if I am wrong, but the fact that Dana Roze lost her baby and became sterile disproves your hypothesis that there can be a family link between you, doesn't it? You're not wrong, Oscar, but I'm just stupidly over-optimistic. These ruins, they look like they're from the Middle Ages or something. Не са и трудни, прави прекалено много даже. Завой. По-скоро е трудно да седи по права линия, да ходи. Да търчи по-скоро. Но ми харесва наистина, че са запазили част от класическите движения елементи. Определено са се справили този път с нещата. Are you all right, Miss Walker? I'm very sorry to have brought you such bad news. This must have been quite a shock for you, wasn't it? Насам, Катрин, насам. Насам. Така, къде може да отидем? Чакай, няма контакт. Контакт нямаме. Let's take the tram back to the guest house, Miss Walker. This must have been quite a shock. Добре, да, ама то не ми дава. Guest house.
Ами Терезиев има го качено видеото, може поне да го прехвърлиш в YouTube, съм го качила. Лесно се наваксват 9 часа, гарантирам. Катерино, моме, Катерино. Да, 9 часа и 20 минути. Ама последните 16 не ги отчита играта, защото бяха в един същи пъзъл. Буквално 16 минути съм се мъчила на пъзъла, дед го реших за първите 5 минути тук. Сега като започнахме. Здравей, Мърси. Здравей, Пушче. Мърси, моме, Мърси. Едва буря. Дали от тези темпорални бури, които преместват времево-пространствения континуум? What about that mission Dana led with Leon's resistance network? It didn't turn out well, Miss Walker. Там Actually, ли that's the почина? reason I left London to be here. Oh? Yes, just a second, Miss Walker. Where did I put it? What with this blasted storm? It's all over the papers. Here, have a look for yourself. Storm. Excavation work at Devil's Pass has been interrupted. An unexpected storm has obliged the Council to remove the bodies trapped in the ice since the Second World War and to move them to the Silberspiegel Refuge. Those frozen bodies near the refuge. I heard about them just yesterday. Do you mean... There has been no formal identification yet, Miss Walker. But it's plausible that... Прекрасно, може да си направим ДНК Leon, тест. at least, is among those bodies. Yes. Do you think Dana could be among the bodies? I suppose it would be logical. It would explain why I never saw or heard of her again after the mission. Yet, Или е научила за according to бебето, some че са го witnesses, Dana прехвърлили на survived друг и the war отишла да си and го indeed търси. helped resistance fighters from Vaghen until the liberation. But if those testimonies were true, then Dana vanished after the war. What happened to Leon? Аз мисля, че игрите от този жанр са доста филмови и освен ако не измислят нова история, която да е достатъчно качествена, няма да е добре. I am one of the few people still alive to be able to identify him, which is why I'm here. If it weren't for this bloody storm, it would have been done today. What about the other bodies? According to the medical examiner's office, in all, 3 bodies have been extracted from the ice. The one presumed to be Leon, and 2 others, a man and a woman not yet identified. I see. Честно казвам, аз намерих Assassin's Creed филма за доста симпатична адаптация на идеята на Assassin's Creed. Try to stay positive, Miss Walker. Only a visual identification will allow us to be certain. We can Беше go си as точно това, far което as очаквах. Леко екшън филмче с мотиви от Assassin's Creed. Right.
Miss Walker, we've arrived. But you're not coming, are you? Отивам при екскавацията. Well, Miss Walker, you might not be related to Dana, but you bloody well certainly remind me of her. Поне някой знае къде отиваме, че ако стане някой фалша, знаят къде да ни търсят. Това е една от тези сценки за скриншот, специално създадени в играта. Да си призная, да имам един текстилен постер 32 инча от от първата, не от втората Сайбирия с влака, който си го принтирах преди много години. Не съм го сложила никъде тук. I know, Oscar, I know. But I've just got to be sure. Because if one of those bodies... За една година няма как да й порасне косата така, да. Никакъв шанс. Екстеншени са. О, няма да имат повече влакове за догонване. Имайки предвид, че автора на историята за Сибирия, Бенуа Сокал, почина, това със сигурно ще са засилващи се моменти в притчата на Syberia, която играем в момента. Това с настъпващия край на сагата. Ей, какво заби, бе? Тя пак ли без ръкавици се катери? Това е bullshit. I call bullshit on this. She needs gloves. Her fingers is gonna go all gangrene on her. Така... Намери замръзналите тела и инспектирай стаята. It looks like it's holding up, despite the storm. I don't think it's cold enough for fuel to freeze, but maybe someone should store it inside, just in case. Ти може би. Аз като цяло на Лара Крофт филмите с Анджелина Джоли не ги хейтя изобщо. Не се оплаквам. Are you sure you want to stay under the storm to see the bodies, Kate Walker? They'll still be here tomorrow, you know. Maybe, Oscar, but I can't wait. I've just got to know now. Вманиачена. Lenny's Вманиачена. left her lookout post. Hardly surprising with this blizzard. It's not that late. I'd have thought Demoiselle Lenny would still be up. I believe that old people retire early, don't they? Айде де. A photo of Leon on a ship.
must have been taken during his return from Baltayar. But I still can't figure out how he survived the winter. Another one of those cigars. Искат да ми кажат, че... Mademoiselle Lenny had tea with someone. Maybe with that alpinist guy. There's something truly odd going on with Demoiselle Lenny. I really ought to have a little chat with her. But before, the body, too small for a door. А това е за някаква музикална кутийка или нещо такова с триъгълна стърчаща част. А да, не е за този приятел тук. И той все ще има нужда от навиване. Look, Oscar, a distant cousin. What are you talking about, Kate Walker? And why are you laughing? I was hoping to find Demoiselle Lenny here. No time to explore the refuge again. I need to find the frozen bodies. Окей. Барем открадни едни ръкавици, момиче. Екстремитите ти ще измръзнат, ще те хванеш хипотермия. Не виж, че ще видя нещо от... Какво човек? Това да не е Леончо? Не е достатъчно стар. What's this? Oh, it's the frozen bodies from the Devil's Pass. The forensic team had to bring them up here because of the blizzard. But their generator shut off. I'm concerned it could damage the bodies. Where's Demoiselle Lenny? Oh, in her room, resting. She collapsed right after the forensic team left for Vaghen. Jeez, what happened? I'm pretty sure it has to do with the bodies. I mean, she was staring down in that direction for, well, all the time. And then, when they brought them up from the Devil's Pass, it was like she had seen a ghost or something. Те са замръзени, криогенирани като Анг от последният Airbender. Is someone taking care of her? Oh yes, don't worry. She's with that hermit who brings her wood and provisions sometimes. Okay, in that case, you go back inside. I'll take care of the generator. Are you sure? Positive, just go. Go on. I need to check something in the tank. Ще кажат хруст направо. Като я гледам каква е клющавка в пръстите. Дайте да видим генератора. Ще ни трябва горивото, предполагам. Това триъгълно ли? There must be something missing here. Не виждам от кръгчето. Ще пробвам, ама ме съмнява. No. Да. Не. Трябват ми двете части отстрани. Так. Тук има място за гориво. The gas tank's empty. I better find some fuel so I can turn on the generator. Didn't you come across a jerry can earlier? Better go check it out. Yes! Thanks, Oscar! Обаче всичко е желязно. Нали знаете какво ще стане? Ще залепнат пръстите за тия неща. Айде, размърдай се, ма! Не, насам. Наблюдават ли ни? Това ли иска да ни кажат? Гледай да не се полееш, че после една клечка кибрити си труп. Ето, има вече черно по пръстите. Започнаха да гангренясват. Така, трябва ми да намеря за това нещо.
Така. Айде де. Айде де. Locked. Това е с триъгълник. Окей. Може би тук е другия ключ, който ми трябва. Да, ето го. Не ключите. Speed to crank up the generator. Selection. Oh, dry biscuits. Wonder how long they've been there. Те са на Леон бисквитите. Махало. Не е махало. Дръжка, ръчка. Нещо за въртене. Насам ли трябва или на обратната страна? Леле, колко кофти ми засича. Must have forgotten something. Какво пък да съм забравил? Got the tank all filled. Now I just need to start the generator. Има ли стартер някъде това нещо? Actually. Ага. Nothing. Speak to me, Oscar. This button must have turned on the generator, Kate Walker. But you still need to use the starter. Okay. Манивела. Да, добре. Абе, Терзиев! Много си прост, бе, човек. 5 пъти те игнорирам. То в крайна сметка човек да ти направи забележка буквално. Определено Рагнарок. Смятам и физическо копие да си взема. Looks like the rescuers left in a hurry after they moved the bodies here. Must have been surprised by the blizzard. Девет часа и 20 минути цък в петка, така че... Forensics Institute of Vaghen. Те имат такова нещо. Ето, значи, вместо музиканти сега ще се занимават с криминално разучаване. Така, това е труп 1. Какво пише? That's not Dana in this body bag. Така. Мъж, светъл, кестенява коса, около 50 годишен. Имаме всяко основание да вярваме, че това е тялото на Харалд Екснер. Екснер е трябва да бъде изваден от Леон Кобатис, чието останки също се предполага, че ще бъдат измежду замръзналите тела, които са извадили. И той трябва да извади този тип по време на операция с съпротивата. Групичката вероятно е отнесена от лавина през средата на 40-те към края на Втората световна. Не мога да го глеждам кой знае колко по това. Имаме едно тяло и още едно тяло. Първо ще погледна най-далечното тяло. An unidentified blonde woman in her 40s. Жена, бяла, светла коса, сини очи, между 40 и 50 годишна. Заради липса на доказателства, личността й не може да бъде определена с ниво на сигурност необходимо за това. Обаче, имайки предвид вероятната идентичност на другите две тела, намерени в леда, имаме всяко основание да вярваме, че този човек е участвал в операцията на съпротивата, която вероятно е била завлечена от лавина през средата на 40-те години на миналия ни век. Мога ли да отворят това нещо? Не мога да го отворя. Ами на мен почти винаги пъзелите са ми лесни, така че не мога нищо да кажа по темата. Не знам хората колко точно са играли. Leon. It's as if he died yesterday. Like in those stories where people are found perfectly preserved in ice for decades after being carried away by an avalanche. Hard to believe he's been dead for over 60 years.
That's quite amazing. And grim at the same time. Не знам кои хора, нали, колко са ти говорили за тази игра. Буквално съм играла 9 часа в деня на излизането. Работеше прекрасно, нямах абсолютно никакви проблеми с оптимизацията. Айде тук тъме, като се зарежда нова локация, забиваше в началото, така задавяше се лекичко, но и моят лаптоп е стар. Пъзелите са разнообразни, графиките са красиви, има достатъчно стимпънк, автоматони, има много хубава музика, героините са напълно издържани и се изграждат постепенно, което мога само да ги аплодирам за това. За момента не съм намерила кой знае какви развития в историята, които да са изненадващи, но да, аз лично съм махнала хинтовете от играта. Те ако не са ги махнали, това си е техен проблем. И да, като цяло, това ми е фидбек от чисто техническа гледна точка в момента. Бял мъж, около 30-те, с светла коса. Тялото е в изключително добро състояние, запазено заради ледниковата клопка, която го е задържала в няколко десетилетия. Вероятно е починал по време на лавина в средата на 40-те години на 20 век. Всичко сочи, че това е тялото на алпиниста и борец за съпротивата Леон Копатис, който е бил обявен за изчезнал по време на деликатна операция за изтегляне на опозиционен персонал от държавата. Личността му ще бъде потвърдена от по-нататъчен анализ и визуално идентифициране, което ще се очаква да се осъществи сравнително скоро. Leon. It's as if he died yesterday. Like in those stories where people are found perfectly preserved in ice for decades after being carried away by an avalanche. Да, Аватар Анг. I believe he's been dead for over 60 years. That's quite amazing. Дали ще използваме тези операционни инструменти? That's it, Oscar. Dana's body is not among those found with Leon's. Oh, what a relief. Now that that's cleared up, Kate Walker, maybe we should Да не се окаже, че това, което ни наблюдаваше, всъщност е била Дана. We should go and check on Demoiselle Lenny in the refuge. I have a lot of new questions for her. Скизъм, мисля, всякакви такива игри ще ги скапат, ма те тогава и нас ни мъчиха. Не е като да ни е било супер лесно. Аура, Уру, всичките тези игрички от първо лице, които се фокусират върху пъзели и по-малко история. Но пък за сметка на това аз не съм кой знае какъв фен на многото пъзели и малкото история. Най-вече на малкото история. Добър баланс му от саката. Откъде трябва да мина? Аха. Това е този Бигфут. I don't think he looked threatening, rather the opposite, Oscar. Насам не мога да отида добре. Ехо, Бигфут. Sir? Raya. Are you there? Excuse me. Mister? Отгоре ли е? Атомчето не е речено, че хората, дето са ги играли, не са имали активно детство.
Какво искат от мен? Окей. What have we got here? Войната. This portrait, it looks like Leon. The style reminds me of that other portrait of him that he described in his letter from Baltayar. The one made by the... Dana. Не съм. То се е научил да говори даже. Явиш ти. Той ли е спасил Дана? The Gorun. No, not Dana. She's old, like me. I'm Kate. Kate Walker. Kate Walker. Yes. And you're the one that Leon saved during the Origin expedition a long time ago, aren't you? Yes. The Goran from Baltayar. Well, you've come a long way, Mr. Ludwig Hardtack. Чакай, фамилия си има. Well, Mr. Ludwig, if you don't mind my asking, what happened when you and Leon returned to Ostertal to join the resistance fighters? And how did you meet Dana? Leon, my brother. From These another drawings, mother. they're moments from your life, aren't they? Тъндърче, пропуснал си как го спасихме в един от флешбековете. Looks like a river. And that little figure looks wounded. Is that you when you met Leon and the scientist from the Origin expedition? Yes. That group, is it your tribe, Mr. Ludwig? Yeah. So you all live together in a cave in Baltayar? That person in the middle of the Зае го others стъпите надписи. was in the other paintings. That's Leon, isn't it? Yes. Пурите си пуши. Дед ги намираме навсякъде. Right. Добре, на някой кадри изглежда посивяла тази козина. After the death of Reinhard Berger in 1937. That's how he was able to survive the winter in the mountains. Открихме си отговора на едното голямо чудене. Then you went with Leon when he decided to return to Vaghen to join the resistance fighters? Mm-hmm. These combat scenes, are they of the liberation of Vaghen? Before. During resistance. Had Dana already joined the resistance operation by that time? I mean, by the time shown in the drawing. No. Later. The blonde girl with you and Leon can't be Lenny, right? Yes. Lenny, my sister.
Ага, значи русият труп вероятно е Лейни. Това в количката ли да е Дана? Значи все пак. She even went as far as saying that she never saw Leon again after 1937, when they all met at the refuge with Dana. Why would she hide something so important? Time to check on Lenny. Come, Kate Walker. Ох, като и кажат името, така и ме връщат в първите игри, като изпоменаваха името. The sketchbook. I think it was Leon's. Има ли нещо ново? Edelweiss нетворка. Това ли е? Detonating wire, just like in the old movies. Der wahre Feind ist er! Weapons. Must have been here since the war, I guess. 2005 Кейт Уокър, 37-38 са хората от флешбеците от живота на Дана. Some kind of map. Looks like the devil pass to me. Could all those marks indicate where the Goran searched for Leon's body? Естествено си го снимам с камерата. Виждали ли сте този терорист? 10 000 марки награда за информация, която ще доведе до залавянето, жив или умрял, на Лудвиг Хартак, повече известен като убиецът от планината. Издирва се за убийство, жив или мъртъв. Част е от най-лошата банда на Ваген. These must be plans for secret operations. Must have been some kind of a headquarters here. Maybe for local resistance fighters such as Leon and his group. Ще има многоточие, като няма да... Защо? Ще имам да му инспектвам стаята, като... Нямам достъп до други локации. Weapons. Must have been here since the war, I guess. Май вече нямам достъп до бюрото. Detonating wire, just like in the old movies.
Ма не искам да излизам. Еми... Може би друга гледна точка ми трябва като вляза. Не! Същата гледна точка ми дава. This symbol looks like a warning. Кое точно, ръката ли? So much happened to the Gorun since Leon found him in Baltayar. What a life he had. Горун. But there are still so many gray areas. Ние използваме тази I думичка. need to learn more from Demoiselle Lenny now. It's locked. Айде сега. Ah, Fräulein. I knew you would be back eventually. Judging by your face, you and Ludwig already met. We have. And it raised a lot of questions about you. About what you said to me the first time we met, and about what you didn't say. Of course. You can run from your past, but never truly escape it. But you already know that. Don't you, Fräulein? I want to understand Demoiselle Lenny. I'd like to understand why you didn't tell me about Leon's death, about fighting with him in the Resistance, and about the Gore, and about Mr. Ludwig. Резив, не се намираме в Германия. So much time and effort. Because it would have only begged questions. Questions which lead to events that I've never spoken about to anyone. Not even to you, dear Ludwig. Lenny. Still, I suppose it doesn't matter now. Perhaps it's time I confess my crime. What are you talking about? It was the best years of my life. Joining the Resistance, unlike my coward of a father, and fighting alongside Leon after he miraculously got back from Baltayar with Ludwig. It gave me purpose. Сега сме лятото на 44-та. Пак сме в миналото, но този път сме в част от историята на Лени. Leon was a terrific leader. I could feel he was finally taking me seriously, especially with Dana being missing. I knew he was still in love. After all, didn't he cross the globe to rescue her? But we all thought he arrived too late, that Dana had died with her parents during the pogroms. So, I believed his mourning would eventually Тук ли е станал come to an инцидента? end. Не. And Забравял съм when коя година Dana беше fell станал from the инцидента с sky, Налени. literally, Пребиването. Dana was sent by London, right?
to oversee that operation led by your resistance network? The exfiltration of a civilian to Switzerland, if I recall correctly. Indeed. But Leon never told us that Dana was involved. Maybe he was afraid to believe it himself. Остерхал. Терезиев. Малка държава, говореща немски език, с голям град Ваген, където се развива действието в живота на Дана. Държава граничеща с Швейцария, част от Алпийската верига. Винаги може да направим коментари за носовете, за ръцете, за косите, имайки предвид, че стримвам на хай, а не на най-високото качество. Опа, воюрстваме малко. Той печагата. А какво тя била с Леон ли? До сега. If Dana ever mentioned a child. Maybe they were planning to have one in Baltaya, who knows? Заключената врата на кого е? In Baltayar? Yes, that's all they ever talked about. How they were going to live over there after the war, along with Ludwig and his tribe. Откачалки! But it was to be just another broken dream. Плеер! Голяма играч този. Right. I should call London now. My radio's downstairs. Отново сме Дана. I recognize the mountains of Vaghen in these drawings. Leon must have drawn them during his expeditions in the region. These drawings date from the summer we met, when I worked here. These landscapes don't look like they're from the Vaghen region. Leon must have done these drawings when he was in Baltayar with the Origin expedition. This is a drawing of the Goruns. Това го нямаше в скиците сега, като ние разглеждахме в настоящето. One of Leon's paintings. He did one of me posing on the terrace that Achievement. summer when we met. Мисля, че в петъка не ми излизаха ачивменти. Вероятно съм загубила доста опции в това отношение. I expect it got destroyed by the brown shadow when they pillaged Papa's gallery. Herr Gustav housed me here when I worked at the refuge. I have so many fond memories with Leon here. When I left for London with Junta, I never thought I'd see the place again, let alone be here again with Leon. То тук е това. Окей.
Отиваме надолу. Да, това е нейната стая, заключената. The Goran's lair. Тук има нещо. Някакво помещение, което не съм разглеждала още. Но няма да ми позволят да вляза в него. Тя не иска да тича. And so, thanks for the follow. Ще видя отгоре дали няма някого. Някой, всъщност. Не някого. Исках да кажа дали няма някого, с когото си говорим. Защото, ако помня правилно, ние трябваше да смъкнем стълбата, за да се качим. Т.е. някой явно е смъкнал. Сега. Yunta's stash. I doubt I'll find anything of use there to amplify the radio signal. Herr Gustav's old radio. I remember we spent many an evening listening to serials when I worked here that summer. Once this antenna is connected, there must be a way to open it. There must be something else. There must be something else I can plug in. Herr Gustav's old radio. I remember we spent many an evening listening to serials when I worked here that summer. So Yunta never did come back to retrieve it? Not surprising, really, I suppose. Изключително красиво съндъче, обаче са и направили евола на Хер Густав. So Yunta never did come back to retrieve. Оп, sorry. Not surprising, really, I suppose, given the fact that World War broke out. Това някакви взривове ли са? Какво? Rations. Никакъв коментар. Изненада. What a mess. Herr Gustav must have turned Yunta's dark room into a storeroom after she left. What a mess. Herr Gustav must have turned Yunta's dark room into a storeroom after she left. Няма клиент за какво да не я ползва. Няма логика. Yunta's stash. Да. Забрах, че тази активност беше първата, дето натиснах. Добре. Взехме някакъв полезен обект, с който ще си помогнем за каузата. И сега мога да продължа по пътя си. Аз не знам кой очаква сложни пъзели от Syberia, между другото. Пак се сетих за коментара, че хората са оплаквали, че пъзелите били лесни. Syberia никога не е имала сложни пъзели. Никога не е била относно сложните пъзели. Винаги е била относно детайлите в изображенията, в историята, героите. May I? Това съм аз, като работя. The Goran described Leon as his brother.
They must have shared lots of adventures together since Leon saved him from the clutches of Herberger. Lenny and the Gorun seemed close. It's nice that she's found a friend. Not that Herr Gustav lacked affection for her, but she spent too much time alone in that refuge. True brothers and sisters in arms. You can sense that the three of them stand together as one. Your drawings are beautiful. For you, Dana Roze. Thank you. Thank you very much, Mr. Ludwig. It's almost as if you were there with us that night. Leon told me. Did he speak about me? All the time. I should go now. Talk to you later, Mr. Ludwig. Mm-hmm. Oh, it looks like Leon and me in this drawing. Не бих казала, че кой знае колко разговорлива. Разговорлив е този Горун. Ама айде. Herr Gustav's piano brings back so many memories. Herr Gustav's piano. Judging by these installations, Leon's network seems particularly well organized. Pity the same can't be said for all the resistance networks the Foreign Office deals with. Здравей, здравей. Беше много приятно на работа. Надявам се и при тебе. Е било добре. Всъщност надявам се, че на всички понеделника им не е било ужасяващо неприятен. If this propaganda against the resistance fighters is anything to go by, the Brown Shadow must be pretty desperate. Looks like the Gorun must be a nightmare for the Brown Shadow. He must be the super resistant I heard so much about in London. The refuge. The place where it all began between me and Leon. Карта на Алпите. The package will be safe over there. We'll need to cross Devil's Pass with the package in order to reach Switzerland. They say it's not the most daunting pass, but still, you need to be escorted by a professional alpinist. The refuge. It'll be the departure point for our expedition into Switzerland tomorrow. А за момента трябва да оправим радиото. Като additional objective ми е да говоря с всички, ама аз така или иначе разглеждам всичко преди да си правя мисиите. An arms stash. Since the departure of Herr Gustav, resistance fighters have been using this place as an outpost. А Густавчо къде е отишъл? Или просто е починал? Shouldn't think the Brown Shadow appreciate Leon and his group throwing their own grenades at them. Не знам кой има. Предполагам, че радиото е тук някъде. А да, ето го, това трябва да е радиото. После ще се занимавам с него. Искам да видя кой е навън. Насам. Дана, насам. Колко много хора. Горива, боеприпаси. Перфектно. Едно и също. Окей. Have you called London yet?
Lenny! Как ги треперят ръцете? What do you want? I found out that the refuge was closed down by the Brown Shadow a few years ago. Turns out your network did the best of it. But what about Herr Gustav? Is he... Dead? No, he's not dead. Although... Той сигурно се е предал или нещо от сорта. То той си беше подлизурко по принцип. It's amazing how you've grown. How have you been since last time? Fine, I guess. Нямам много желание да говоря с нас. Завиждани за Леон. Yeah. After Leon saved him during the expedition in Baltayar, Mr. Ludwig's tribe took him in during the winter months. They became inseparable, like brothers. So much so that Mr. Ludwig insisted on coming back here with Leon. Now he's our most ferocious fighter, the terror of the Brown Shadow. See you later, Lenny. See you later, alligator. Ти нищо ли не искаш да ми говориш, Веро? We'll talk later, Dana. Хубаво. Is everything all right, Herr Exner? You seem a little upset. If it's about your exfiltration tomorrow, I can assure you there's nothing to be worried about. Leon is the best for... I couldn't care less about tomorrow. So what is it then? It's my wife, Andrea. It's like I said to your goons there. Oh, wow. I can't leave without her. Your wife? I'm sorry, Herr Exner, but we have no orders regarding... I don't care about your orders. I'm not leaving without Andrea. Ще те пребия, бе, тапанар. Стига си се нагласвал. Дебелак тъп. You think I'm a bastard, don't you? Да. A selfish bastard ready to risk people's lives to recover the Yes. woman he loves. Yes, I do. That's what you all think. That is why you all died there. So it was your wife then? No, I think you're afraid, that's all. Afraid for you and the woman you love. And fear doesn't usually bring out the best in Капута ти people. седно. I take full responsibility for my actions, and I expect no pity in return. Ко? But Не. would a little understanding be too much to ask? I mean, what would you do in my shoes? What would you do if they asked you to abandon that alpinist you seem to be so fond of for the common good, eh? Because that's what you're asking me to do with Andrea. If I were in your shoes, I would put the common good first, even if I had to make a tough choice. Аз го гледам на различен тип чата, защото вътре в опса го гледам и чата ми е сплескан. Everyone seems all right, more or less. Заради I should това. get back to the radio now. Не го виждам аз така. Айде де! Искам да видя какво има насам. Ще ми се разсърди ли? Добре, окей. Така. Ага. Нещо зъби. Имаме пистолет ли, бе? Looks like there's something wrong with the antenna.
That should boost the signal. Perfect. Медена питка. Филтър за гориво. Ехе! Толкова се разтегна тук. No, it doesn't work. Better try another one. That item doesn't work. Не съм много сигурна какво правя с това по този начин. Добре. Nothing. I should turn the radio on first. Така, какво има по джобовете? Empty. Айде сега. Ама аз не мога да го видя. This part No. of the radio is used to transmit messages. Meter switch, microphones. Той не е пуснат, бе. This part of the radio is used to transmit messages. Чакайте да видим кой е серийният номер и сендъра. Да не забравя. I need my documents so I can find the right setting. They're in a side pocket of my bag. Чакай, нали беше празен? Аз съм погледнала грешния ли? Unlucky. Охо. 3 документа. Следвайте процедурата, за да свържете с вашия офицер лиазон. Decipher the contact code below. Please see the attached appendix. Това прилича на IP адрес, между другото. Само да проверя случайно дали не. Не, повече цифри има. И са много еднакви. Така, 211, само ще извада бележчицата, където си водих предния пъзъл. 2-1-1-1. 12, 121, 21, 12, 121, 21. Set the resulting safety frequency on the receiver part of your device. Example, the communicate on the receiver part of your device a new transmission frequency to decipher so this new transmission is the center part. The headset reach the liaison officer. Добре. Тези неща ще си ги снимам. Айде. Само ще си сипа малко храна и ще се върна бърба. Междувременно вие може да гледате този списък с неща.
Върнах се. Сега. Така. За да изпратим. Така, моля, използвайте таблицата за кореспонденции по-долу. Така. Херцове. Бек, да видим другото, което имаме. Морзов код. Момиченце, речиш. Благодаря ти. Така. Добре. This part of the radio is used to receive messages. Така да запише серийния номер на ресивъра. Така, ресивър 6053-4. Това има ли някакво значение? 6053-4. Нули нямаме. Пише в първото. А защо ще мога да отварям този джот? Или има нещо в него? Не мога да го отварям, нещо друго имам. Добре. Така. Така. Safety frequency, decipher the contact code below. Please see the attached appendix. Така, това са... Четири буквена думичка, която е чертичка, точка. Bar. Barn. Окей. Barn е... Гледам грешното нещо. 6,9. Айде. То се базика с мене. Не се базикай с мене, моля ти се, искам една чертичка по-насам. This part of the radio is used to receive messages. Как да го сложа на и 9 това, извинете? The signal isn't strong enough. I need to find a way of amplifying it. Impossible. I must have made a mistake. No. Не съм сигурна какво правя с това нещо в момента. Само това ли са ми опциите с него?
Не. Естествено. Така. Impossible. The signal is strong enough to reach London now. I need to adjust the frequency settings properly to contact London. О, чакай. Чакай. Трябва да си го записвам това. Така. О, не. Няма стана, трябва да си го запиша. Не мога ги търся едно време. Чакам червеното. Така. Така. 1, 2, 2, 1. Едно, 2, 2, 1, 1, 2, 2, 1. П. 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 Пи. П-А. Оф. П-А. Предполагам, че ще да е Р това. Не. П-А. Пик. Окей. Пик е 8,4. London, come in. London? Do you read me? Over. We've made contact. Package safe and sound. I repeat, we've made contact. Package... Out of the Opa. question! I'm not moving from here without her! London, please wait a moment. Over. What's going on? You tell London I'm not leaving without my wife. Herr X, now listen, No, you listen. Тук е Andrea is my пустак. closest collaborator. With regard to the Allied war effort, she is just as important as me. She is in Vaghen as I speak, hiding at some friend's place under a false identity. You must bring her here and smuggle her into Switzerland with me. There's no way we're going back to Vaghen. Brown Shadow troops have overrun the entire town. We can't risk delaying our departure. A storm coming. Danger. I'm not moving from here without her. Тъпанар. London, did you hear that? Roger that. Over and out. They say we can't allow Frau Exner to be captured and risk her letting the cat out of the bag. What are you waiting for then? Send someone to fetch her. Нагло. Нагло К. You're not asking me to. Sorry, Lenny, we haven't got a choice. Ludwig can't go about in public in Vaghen, and I have to prepare everything to get them through Devil's Pass tomorrow. You're the only one I trust enough to... Why can't she go? Lenny's right. I'm not known to the Brown Shadow.
I can sneak into Vaghen incognito this evening and be back in time for... Out of the question. That's not your mission here. And besides, it's too dangerous. Leon! All right then. I'll go. Lenny, wait! Тя си мисли как се държат с нея като с пушечно месо, обаче всъщност ако не вярваха, че мога да се справи, нямаше да я праща, защото идеята е да вземат жената. Unconditional love for Dana drove me mad with rage. So I decided to take my revenge by making a detour. It was a detour I would regret for the rest of my life. Отишла да ги обади ли? Ей, не стътървай, бе. What did you do? I made a deal with the devil. Тя ги е предала. И какво, заловили са Дана ли? No one was supposed to have gotten hurt, I promise. I promise, Fräulein. I just didn't want Leon to leave me forever. To leave with her. But it was a fool's bargain. Какво? As I should have known. Тя ги е предала, обаче всъщност реално погледнато не е било изобщо опасно, защото тя можела да си свърши каквото иска и след това да се върне. Хело, Спектърче! Благодаря ти за 22-я месечен съб. Душичка. Благодаря ти много за събчетата. Добре дошъл. Ние малко стътърваме с играта в момента, но прекалено много нови сценки са се зареждат. Те тия са дошли тук и като на война. О, това са техните оръжия. Те са ги направили на нищо, защото оръжията им в момента са вътре в хижата. 60 години по-късно, разбира се, ама все пак. Баш в кът сцена. Пичага с тая ръка няма защити жената, ако стреля по вас. Здравей, Колев. И здравейте на всички. Аз снимах тия. Някой няма ли да ги заобиколи да им мине отзад на тия? Доста са open. С Богом, Лео. Судурчета. Ами, някой ти го е подарил, виж си нотификациите. Има ачивмент?
Опа! Ага, ето инцидент такъв е бил. Хванали се в гръбнака с куршум. Ironic, isn't it? But the worst was yet to come. Все едно гледам. Супер е странно. Хем съм съгласна, че това може да се случи на Кейт Уокър. И ме кефи, защото пак е такова... В смисъл... В крата явно е да бъде приключенска. Ама... Някакво тотално различно от първата и втората. Who knows how long we fought? Enough for Leon to lead the civilians. Ама та не беше руса, бе, мамка му. Извинете за изреда. Жената. Те са масивни маси. Оу. Лягай долу. Те обаче като патици на... Луна парк. Точно не го направи това по-рано. Мамо, каква е сладка? Много е сладка тая Дана, бе. С тяхната граната по техните глави. Ох, не мога говоря. Той заради това толкова му липсва Дана, защото до последно двамата са останали. Това е пълен булшит. Те няма как да са стигнали толкова надалече за времето, за което тия се страдат. Още дори не е почнало да се съмва. Това е поне един ден ходене. Минимум един ден ходене. А пък с неопитни хора, уния дето ги вадят от държавата, би се обзаложила на 3 дена. Ludwig has been searching for Leon's remains since then. But it took the thaw due to global warming to uncover the bodies. And with them, my crime. Precisely when you decided to show up, Fräulein. Lenny. Dear Ludwig, can you ever... Mr. Ludwig, please. Don't, Fräulein. I deserve this. Let's get this over with, Fräulein. Let me tell you about the last time I ever saw Dana, and then I'll be done. Okay, I'm listening. А мен ме изненадва как не ми избухна ни едно оръжие в лицата на тия хора. Just after the liberation of Vaghen.
О. Верно ли това правят на площада тия кретени? Да, на някаква такава, дето като беше малко си мечташе да не изложи ректорката, свирейки тук. Дали е засвирила? Химна на Ваген. Старата академия. Мечтата за професионално музикално развитие. Удари му един шамар. The little Vaghen scourge. Still clinging on like fleas on a rat, I see. Oh, I was so disappointed I didn't bump into you when we sacked your parents' house. Аре бе, дай му един шамар. Нищо няма му стана. Before we threw them in the Dombra River. I just wanted to tell you what a pathetic little man you are. You don't even deserve my hatred. Еми, вербален шамар. Run, rabbit! Run! 'Cause we'll soon be back to finish off scum like you! Аз ако бях, вероятно нямаше и да се спра за него, да му обръщам внимание. Ваген освободен. Патриотите от Ваген размазват кафявите сенки и поставят остротавския флаг над града. Общо взето, в една изключителна реч един съветски майор е взел място на сцената сред автоматоните на площада и е казал: този велик ден на освобождението нямаше да се случи без продължителното военно дело на толкова много и най-вече една съветска фабрика в индустриалния град на Комколсград. Между Украйна и Казахстан фабриката е поддържала активността си за извличане и обработка на тежки метали благодарение на автоматонските си служители. Майор е добавил: това е адекватен завършек на ситуацията, имайки предвид, че създателя на фабриката с автоматони също е създал и този музикален площад, на който стоим днес като свободни граждани на света. Става въпрос за Ханс Ворелберг. Радио Ваген потвърди късно тази нощ, че остратавската столица е освободена и че кафявите сенки и техният главнокомандващ са подписали своето предаване. А това е същия ректор, май. Since the liberation, everyone in Vaghen seems to be looking for someone. Истински снимки.
Goodness me, it's you, Dana. Herr Gustav? Wish it was still a music academy, eh? Allied HQ now, you know. Yes, I just visited Lenny. that's why I've come too. I wanted to see her before I leave. How is she? Surviving, I suppose. The Allies are taking care of her here in the infirmary. Thank goodness. Special treatment for her exploits in the resistance. Ага. But Гадна предателка. she'll never walk again now. I'm so sorry for what happened to her. I let Leon die alone, and I couldn't even help Lenny when she got hit during the assault on the refuge. I understand you, my lovely. I do. But don't blame yourself, eh? Regrets, we all have a few. And some more than others. Да, такъв тип е, да. Няма грам човешко в себе си, всичко е механично и работи на механика. Но има заложена мисъл, цел, поток от действия. Would be good if it's at all possible. And Lenny? I promise to take good care of her for the rest of my life. I lost my little girl once. I'm not losing her again. I'll take up my job at the refuge and I'll adapt it to her handicap. Да, той беше поискал планове за механизация от Ворълбърг и Ворълбърг беше казал в това писмо предния стрим. В предния стрим стана ясно, че Ворълбърг всъщност е работил с Густав и Густав е бил много важен инженер в някои от звената на Ворълбъргските фабрики. But all the same, I was cleared of any wrongdoing, you see. Oh, I see. I see very well, Herr Gustav. You have a good day now. Това, че като освободили от отговорност не означава, че не носиш такава. Буклук. Хай, Сани! Всичко е прекрасно. Fräulein Dana. What are you doing here? Well, unlike my former colleagues of the Origin expedition, I refused to be hired by the Allies. So, by the same chalk, I turned down immunity. Why would you do that? Защото е смотлю. Well, all I've ever wanted to do in life is to carry Къде out ли my получих Джони Деп вайбс от този? But if there's one thing I learned in Baltaya, it's that it can't be Малката done by устичка, serving брадичката, designs средно of дългата коса и this този or начин на that говорене. superpower. Not even momentarily. I've had enough of prostituting science. So, I've given myself up to be judged for accepting to be financed by the Brown Shadow. I see. I'm sorry about Leon, Fräulein Dana. I know you were close. He, used to talk about you all the time. I'm sorry. I was rather harsh toward him last time we met. He was a good man. Не знам. Аз Cyberpunk изиграх 160 часа първата седмица и малко. Изиграх си 2 ендинга и ми беше супер добре. Те после я развалиха. Herzawa? Yes, Fräulein Dana? Thank you for passing Leon's letter on to me about what happened in Baltaya like you promised you would, despite your own grief. It's proof that you're a man of honor. I wish you well now. Това консерви ли си или боя сега?
definitely done with everybody here. I should go and talk to Lenny in the infirmary now. Lenny in the infirmary. Now, where is this? Не от тук. Освен ако не е в друга сграда. Макар че баща... да, ето го. Сега ще се откаже ли? Мога ли да изляза да разгледам площада преди това? Че това малко на ендгейм нещата ми прилича. Май не мога да изляза. Добре. Че обикновено като ми дава опция да вляза или да изляза от някъде в игрите, означава, че няма връщане назад, нали? The point of no return has been reached. Давай. Давай, Дана. Стига си го мислила. Тръгваме. Hello, Lenny. А тя и на врата и машина. I have to leave, Lenny. Every new day in Vaghen is like another agony for me since Leon died. I can't face being here anymore. Not now that the town is freed. So, I've decided to leave for America. О, там се запознала с Локърови. Или е родила Локъров. Въпросът е какво станало с бебето. Според мен детето е дадено на някого. I'm not abandoning you, Lenny. Ludwig's staying to help you find Leon's body in the mountain. And I'll write to you often. I won't forget you. I'm so sorry. Много добре изкратена история на тема войната. В смисъл, използват познати за нас герои, прехвърлят между минало, бъдеще и така нататък. Нещо, което много ми хареса, примерно в на UNESCO Red Breast, червеношийка, книгата. Там също, разбира се, там разглеждат от норвежка гледна точка, които са от губещата страна. Войната и след това, нали, настоящия момент прехвърлят минало-сегашно. Когато е добре изградена история с две времеви линии, винаги ми харесва. Но много рядко се осъществява добре. Качествено. О, вау! Цели 40 години не е спрял да пише. Can't say for sure, but there's a good chance. Can you explain? No. I've had enough of explaining to myself. Трябва да намерим писмата. All I want now is to find some peace far away from guilt and loneliness. I'm going to rest now. It's not too late to forgive yourself. Wouldn't know how, even if I wanted to. You won't know until you try. Thank you, Fräulein. Това е типично за Катрин Уокър. Все пак е адвокатка по душа. Ще каже каквото и трябва да си свърши работата адекватно. You'll find the last letter I received from Dana in my automaton. It will give you the answers you're looking for. Катето няма да е щерка, но би трябвало да е внучка.
Поред мен родителите и на Дана са взели бебето, което се е родило напълно живо и здраво, продали са го на някого или са го подарили на някого, може би на Густав даже да го разкара, и са казали на лекаря да вържи тръбичките на Дана, за да не прави повече проблеми с този "не храни майковец". I'll need a special key to open Oh, up this стига. automaton. Let's search somewhere else. Така, това е за изход. Шапката на автоматона активна ли е? Отделен... It won't budge. There must be a way of unblocking it somewhere else on the mechanism. Така. It's blocking it. Какво? No, I don't think so. Отгоре каче ли? Защо има копита този автоматон? Ужасен е. Има някакви ръчки. It won't budge. There must be a way of unblocking it somewhere else on the mechanism. Impossible. А, не е било това, което не бях отворила. Добре. Трябва да намерим ключа, значи. Тази врата не е активна. Идваме насам. Здравей, Гаджев. Добра вечер и на вас. Насам, Катрин, насам. Насам не иска. Добре. Продължаваме. It's locked. Айде сега. Лудвиг. Малко помощ. Нищо ново под слънцето. Въпросът е, че тя отишла в Америка, откъдето е бащата на Кейт. Какво е това? Какво е това? Гличи. Каква е тази? Какво е това? Каква е тази стрелка? Странно. Май намерих някакви такива странни гличави неща по играта току-що. Добре, да видим долу дали няма нещо така. Играта ме бейбиситва, защото не правя каквото ми каже. Оп, здрасти, приятел, че искаш да си поговорим. Well done with the generator.
They must have carried Demoiselle Lenny to her room after she collapsed. Исках да видя дали няма... има бе. Оп, ключе. Изи. Ама това е такъв ключ. Бърбъркски. Change its shape. They must have carried Demoiselle Lenny to her room after she collapsed. Мали нещо друго за правене тук? Не, добре. Важното е, че имам ключ. Айде обратно. Да, видяха стрелката на пода, ама не беше активна. Някакъв остатък е от нещо. По принцип тук се спуска стълбата за нагоре, но тази стрелка не е нещо, което е активно. Тя е техническа стрелка. Или може би са казали на дизайнерите, тук трябва да смените позицията на тия неща и да ги мръднете насам. И те са остали стрелката. Та дали е пукнала? Сигурно е пукнала. Couldn't care less, we're lawyers. Така. Инвентара. Да. Леле, ние го разгубихме. Така, какво има тук? Something important must be hidden behind this lock. Things stuck. Looks like there's nothing to do here for now. I should take care of the automaton's heart first. Така. Oh, it won't fit. I must display the key properly. Impossible. Things stuck. No. Да прилича на такова... на аудиокасетка малко. Оп. Айде да е, не е ли? То трябва да натисна това първо. Sorry. Здравей, Оскар. You should be able to control this body now, Oscar. Let's work together to unlock it and find that letter from Dana. Things stuck. Може би онова отзад, където е? This lock. I think I need to slide the small moving part nearby in order to unlock it. Maybe I could ask for Oscar's help if I get stuck. Я да видим Оскар какво може да направи. A new body. Again. Oh, how basic. Чакай малко. Не това. Не това. Така. Само долното трябва да пусна. Hello! Благодаря за фалочето.
Не си виждам нотификацията, но благодаря за файлчето. No, it looks like I can change its shape. А това кога ще мога да го пипам? Последно, вероятно. Things stuck. Бото ми се е прецакал ли? Чакайте да видя какъв му е проблема. Я да видим. Point and click fact си поръчал. Сега ще поръчам вместо теб. Да видя дали ще стане. О, вау! Трябва да изчакам. Дохо! Или... Каква беше командата за това? Ето. Излезе. На българском, по българском говоря. Но добри вечер. In the game Agatha Christie and then were known the deaths renamed Agatha Christie's original poem. Да, това и преди се е пускало. This lock. I think I need to slide the small moving part nearby in order to unlock it. Things stuck. Small moving part nearby. Мисля, че е тази, ама... Тя не мърда. Тя е стък! Оу! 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 Things stuck. Things stuck. Nope. This lock. I think I need to slide the small moving part nearby in order to unlock it. Maybe I could ask for Oscar's help if I get stuck. Окей, може и трябва да продължа същия дух. Дай надолу. Обратно. Ага, окей. So first... Трябва да е тука. Обаче... No. Things stuck.
Things stuck. Само една активност ли е? Една. Сигурно за други атом. Sounds like it. Sounds like it. Добре, да видим коя поза на Оскар всъщност ще ми свърши работа тогава. Има ли нещо важно в тази поза? Things stuck. Nope. Oh, hello, baby. Things stuck. Не. Come on. Ик. No. Ами сега. This lock. I think I need to slide the small moving part nearby. It won't budge. There must be a way of unblocking it somewhere else on the mechanism. No, I don't think so. Okay. How do these change now? Okay. It won't budge. There must be a way of unblocking it somewhere else on the mechanism. It won't budge. Okay. There must be a way of unblocking it somewhere else on the mechanism. Горе? Нищо горе. Добре. Не, нямам команда там. Трябва да ги завърта с някаква друга механика. Това вече не е активно, обаче. It moved. Maybe it can be opened. Ключа мести ето това. В момента съм го сложила от тази страна. Това жило, ето това жило, тук където слиза, може би трябва да дръпна това надолу. Така. И някак си тези жила да ги отместя. Обаче как? Това не е активно, а това като го затворя, дали нещо се променя от другата страна? Не. Аз скрих това. Значи на топ позиция на Оскар. Ключа ми мести централната част. Първо трябва да прекарам... Мисъл, аз искам това да мине през това. Нямам причина да си развалям маршрута, дето съм си харесала от ясно. It won't budge. There must be a way of
Така, на средна нищо не ми трябва. На долна позиция ще погледна, освен ключа. Мисля, така или иначе ще видя какво става и като завърта и ключа после, но не ми е това целта в момента. Тук нямам друга активност. Обаче като че ли тези неща изглеждат по друг начин? Nope. А тази закачалка? Закачалката беше горе преди. Тя как е слязла? Или просто съм гледала друг гледна точка. Окей. Окей. I should be able to use this. Не се местят тези неща по този начин. Смисъл. Живота продължават да пречат. Не виждам обаче команда за тях. Да бе, абсолютно спектърче и аз това имам предвид през цялото време, но въпросът е, че нямам команди. Ми останаха команди, мило спектърче. Оле! Убих ги. Така. Ами сега. О, естествено, ще трябва да правя гаси завоя. Лъки! Сега съм в правилната посока на... Айде. Много е тромаво това. I can't go that way. Чакай. Не, върни се! Върни се! Омага. Забих ли го? Оскар, моля, кажи ми, че не съм го забила. Добре. I should be. О, не! This lock. Той е friggin' magnet! Small moving part nearby in order to unlock it. Maybe I could ask for Oscar's help if I get stuck. No, I don't think so. Well, this is taking a long time. Не, стой вътре. Вътре ти казвам. Стой вътре. Исках да го задържа вътре, бе. That's what she said. Или не 100% смисъл. Малко досадничко цялото това въртене и сучене, ама нищо. Ще се преживее. Айде. Вярвам в тебе. I think I can turn the crank now.
Косата ли му е? Ик. Ох. Oh, it won't fit. I must display the key properly. Обаче аз не видях какво трябва да направя. Горе и долу трябва да е добре. No, it's not the proper setting of the key. Да, знам, Кейт. Oh, it won't fit. I must display the key properly. Момент. Чакай. Триъгълник, кръгче. Той е целият прибран май. Sorry. Момента и сега ще се върна в екрана. No, it's Чакай, not the proper setting of Кейт. the key. Знам, че не е. The letter. Не е едно. Spring 1983. Dana sent this letter 20 years ago to Lenny. Dana Goengrish, Manhattan. В Манхатън ли бе? May 21st, 1983. My dear Lenny, sorry if I haven't written in a long time. Things haven't been easy for me of late. New York, I want to wake up in a city that doesn't sleep. Шопен е било, да. Няма кое друго да е било с полски произход. Браво, петъка съм се справила добре. Passed away last summer. He was such a remarkable partner and a tremendous support. But as you know, Lenny, there used to be another world for me. The world before. Our world, Lenny. The world of Leon. The world before. Стигнахме до края май на играта. Леле, не мога да повярвам. I've honored my current contracts. But now I feel I need a change. Стигнахме до заглавието е така. Лимонт, сивата коса, стилната плисирана пола, прилежно, тонове цветя, като за истински концертмайстор. Разкош. Contemplate your second life. Тия пръсти, които убиваха доскоро, сега свирят отново на пиано. Уилям и Дана Гьонгрих. Женичката поне се е стегнала и си е намерила нов живот наистина. Звезда се роди и нейното име е Дана Гьонгрих. Стигали ли сте до кафе-концерт скоро? Ако сте, тогава вие ще да сте се влюбили. Влюбили в виртуозната музика на една изгряваща звезда. Нейното име е Дана и всички знаем и я познаваме. И всичко, което знаем за нея е, че е пристигнала в Съединените щати от малко граче в Централна Европа след войната. Така че ако все пак решите да слезете към кафе-концерт тази вечер, със сигурност ви очаква голяма изненада. Този музиколог е изключително възхитен да бъде първият, който ще ви поведе за ръчичка да откриете истинския чист гений, преди да се отнесли вълните на големите световни сцени. Това е сигурно първата статия за нея, която са излезли в
Някакво заведение. Снимка от пристигането и в САЩ. Изглежда доста по-пухкавка от преди. Ама то е нормално. То по време на война... Какво да е? Сигурно мъже е имал деца. Или е открила, че са измамили. И защо я викат да? Тя да не е францез. Грамофон чанта. Още цветя. Кали. Стътка. Дана Григорич, The Legendary Recording of 1983 Шопен, пиано концерто 1, опера 11, номер 2, опера 21, Бах Токата. Да. Важното е, че успях да разпозная Шопен след търсене. Би трябвало да е доста по-лесно да се разпознае, ама като си тъп, кола правим. Чакайте първо да погледна другите части. Имам чувство, че важните неща са в съндъците, показва в чекмеджетата. А това е радио и грамофон. Не съм имала такова. Крешендо. Чакайте, че аз по-българих дума, дето би трябвало да мога да се прочете лесно. Крешендо. Crescendo Entertainment, скъпа Дана. Мислите ми с теб, както винаги в тези трудни времена, знаеш, че винаги ще бъда там през добрите и лошите моменти. Разбирам, че твоето внезапно желание да оставиш нещата след смъртта на скъпия Уилям, наистина го разбирам, но трябва да те попитам, да те помоля да оставиш нещата малко да се потоложат преди да захвърлиш кърпата, преди изцяло да се откажеш от кариерата си. Наистина ти си в пика на развитието си, но искрено вярвам, че има нови и по-добри нови и по-чудесни глави все още да бъдат написани в твоята книга на живота. Ти си толкова искана в момента, че ще е ужасно тъжно да разочароваме всички тези фенове, които те обожават, а те наистина го усещат по този начин. Надявам се, че ще приемаш тази нова оферта, която, разбира се, повишихме с удоволствие и е естествено нормално, че артистът, който направи моята компания толкова голяма, ще получи искрената ми благодарност не само от сърцето, но също така и от джоба ми. Оставил съм мастер копието на твоя най-нов запис за теб, за да го изслушаш преди да го пратя към медиите. Това е Дана в най-доброто. Това е Дана в най-добрите си моменти и щом го чуеш, се надявам, че ще разбереш, че такъв талант не би трябвало да си тръгне от аудиторията си. Както винаги, твой Реймънд Прат, артистичен агент на артистите. А защо така ме измъчи? Ей, не отвориха горното! Бичиз!
It was a nurse who worked at the maternity ward at Baden Sanatorium before the war, when I spent some time there. She had stumbled upon a letter written by her superior. It was a strange confession written by the chief doctor who was present when I went into labor. She claimed that the child I gave birth to on April 5th, 1938 was alive. That they had seized the opportunity Точно, дали са го на Густав. to give my daughter Anna to a couple of friends of my parents, Easy. the Zimmers. В смисъл, това е клиширана реалистична история. Заради това толкова лесно се досети човек. Oh my God! Imagine, my dear Lenny, that I spent the following weeks searching for my daughter high and low. It wasn't that difficult, even though my daughter's names had been changed. Те вече са се изнесли оттам ли? Shoes off! Това е дървен пот. Дана. Да, това е дивана, на който майка и Кейт седяха. Когато Кейт си играше с музикалната кутийка. Не са се изнесли, тук са си. Но наличието на парти обяснява отворените врати. For a while, I just stood there, watching a woman who seemed to be the center of attention. She looked so confident, joyful, and full of life. She was surrounded by charming friends and a couple of old folks who must have been the Zimmers, her adoptive parents. Не, Густав, да, извинете, Зимарите бяха тези, дето казаха, че ще тръгнат и няма да може да споделят с тях. Аз това имах предвид, тези, които напуснаха за Америка реално. Тя защо изглежда на тяхната възраст? Толкова ли се състарила милата? Зимърсови. Да, то ти като толкова време си мислила, че умрял, вече няма никакво значение. Никой ли няма да я види тази женица? Това е доста разтеглен момент, ако трябва да съм честна. Just a bit too much. Хубавичка е. As I was watching my daughter, it appeared clear to me. I was an intruder in the life of Sarah Walker Zimmer. Защо Уокър Зимър, а не Зимър Уокър? Добро утро. То през цялата игра се знаеше. Катрин, моля ти се, бе. Дори не съм сигурен, че се казва Катрин. This young woman didn't look like me and inspired nothing in me either. No emotion, no desire to run to her and take her in my arms. Absolutely nothing.
nothing. It felt meaningless. I just did what I thought best in such cases. I took a trip into her assumed past, just to make sure there were no regrets. Catherine е, да. Няма интроспекции вече. Липсват ми. Някакви такива, сега ще разгледаме имуществото. Долна черта. Бяло на бяло малко нямам идея дали има нещо за гледане тук. Предполагам, че не. С тази покрита картина, защо не мога да я видя? А това е мъжа, предполагам. Айде, добре, ела от тук, ако не искаш там. Много хубава игра. В смисъл, много Syberia игра. That's all you are. Stop haunting these people and leave. Това ли бяха активностите? Стига бе. Няма ли още нещичко да погледна? Не, добре. Може ли още веднъж да погледна? Сега, че си виря тази игра. С третата нямаше такива опасности. I was just about to leave when I heard О, Кейт ли си видяла? О, мага, тя сигурно е видяла Кейт. Six little notes, pure, crystalline, that crushed my heart with an incredible violence. Тя се опитвала да изсвири мелодията на Вахен. I climbed the stairs like an automaton, guided by the music of the hymn of Vaghen. Oh, hell yeah. Това е страхотен ендинг. Съгласна, швец. Да. The music I was so proud to play on the main square of Vaghen. I never played it again after that. Oh. In a child's bedroom, I saw a little girl learning to play the piano.
Why doesn't she remember though? Kate. She would remember. She was very studious and didn't seem at all surprised to see me there. She must have thought I was just another guest who had lost their way to the bathroom. Стига бе. Кейт е била малко аутистче, като е била дребна. Какво да я правим? Извинение към хората с заболяването, но... Извинете, състоянието. Ето и защо толкова добре свири мелодията всъщност на площада. Може от стреса по време на робството в мината да е позабравила някакви неща, Кейт. И да се вкопчва в търсенето, игнорирайки миналото. We hardly spoke. I just showed her how to play. Hands must glide over the keyboard like swans over water. That's what our teachers at Vaghen Academy used to say. Красота. Много хубаво. Много хубаво. Браво. Много добре. Красива сцена, красиво послание. Добре завързаха историята. Обясниха защо свиреше толкова добре на площада. Лека нощ, Колев. Благодаря ти, че остана до сега. И определено много ще разгледам какви. Тя се е върнала тук сигурно. Където е Кейт в момента. Или? Ще кажа, че е на гестхаус със собственичката. Не, едва ли. Тя беше грозновата. Някой от срещаните героини ще да е, почти съм убедена. So, what are we going to do now? I don't know, Oscar. I really don't know. I know I should feel happy to come to the end of this adventure. I found freedom. I kept my promise to Katyusha. And discovered a fascinating part of my mother's past. Майка ще е впечатлена, ако реши да разкаже. But it makes no difference to the guilt I feel over my mom's passing. Or the void I feel since her death. Да, в смисъл, тя няма как да й покаже, но ако може да й покаже. Maybe if I had met Dana in person. But that's impossible now. The last trace of Dana I have is this letter. And it's over 20 years old. And besides, Не, броненосец, той се навива на кръгче. She left for an unknown destination. Like a hiding place. To wait for the end of a life that no longer held any meaning for her. She could be anywhere. Не, тъпа ли си, какво ти е? Still alive at all. It would be like looking for a needle in a haystack. So, I don't know, Oscar. I really don't know. Той все пак е автоматон.
Да, Оскар ще му хрумне ли нещо? Какво ще стане? There's only one thing left to do, Oscar. What everyone has been expecting me to do since I jumped on the train with Hans. Не отивай да си поженеш косията. Reasonable and return to New York. There's an end to everything, Oscar. Ох, мразя ги. Мразя ги, като казват такива неща. Бутлички ли бе, атомчета? Бутлички. Това прилича на гарата от The Longest Journey. От The Longest Journey ли беше? Или от Syberia? От Syberia беше. От Syberia там, където решаваше проблемите на... където решаваше проблемите на съвета с неработещия централен площад. My carriage number. Във вагон трети. Ticket will take me to the international airport of Vaghen, and from there, back to New York. I should find a phone to call Olivia before I take the shuttle. Given all the trouble waiting for me in New York, I'm gonna need all the help I can get. This is the right carriage, but the door's still shut. Please present your ticket. I guess I have to use it to set the day. The day of what? Да си печатнем билета. Окей, да, разбрах. Ма не искам да тръгвам за сега. The deportation trains left Vaghen from this station during the Second World War. How many lives did those brown shadow barbarians destroy? Is there any justice for those who were massacred? Не бе, не е таралеж, няма нищо общо с таралеж, стига. Добре, имах опция да сляза надолу и мисля да се възползвам. Перон трети, не вагон трети. Макар че и вагон трети реално. Перон трети, вагон трети. Какво да вляза? What is this? Enter where? Телефон? На кого бих звъннала? Дай ми портмонето. И заради готината му цунка може един лемур някъде по родствената връзка атоми. Hello? Olivia, it's me. What do you want, Kate? Didn't we say everything last time? You were right, Olivia. I've been chasing moonbeams ever since my mom died. But I found my grandmother. Your grandmother? But
Kate, she died years ago in New York. No, I mean my real grandmother. Never mind. It's a long story. I'll Това са explain старите. everything when I get back. О, мага, това са репликите от първата игра. Yes, I'm flying back to New York. That's wonderful, Kate. I better tell Mr. Canton. He's still on your case, you know. The police will probably be waiting for you at the airport, but don't worry. Dan has connections. I'm sure he'll be able to help. Maybe he can persuade Marston and Lorman to drop the charges. Okay, thanks. That would be a relief. I gotta go. The airport shuttle's about to leave. Yes, go ahead. We'll meet you at JFK. I'm proud of you, Kate. You've made the right decision. Нали знаете, че ще направя същото, както когато Ханс ме покани? Ще си тръгна от САЩ. I just wanted to... Oh, it doesn't matter. I'll tell you later. Listen, I'd better go now, Olivia. Буквално това са и репликите от първата игра. Горе-долу смисъл, вече е друга темата, но това... I'll tell you once I get back или нещо такова. Okay, you too. Bye now. Talk later. Интонацията всичко е на актрисата, която войсовърнала, дублирала. What if I don't want to leave Vaghen? Сигурна съм, че баба е тук. Дали ще поиска да слезе надолу, защото го имам като опция по принцип. Има ли сериозно хора, които не знаят, че брононосците имат слоеве люспи, че се закрилят с това и че се правят на кълбойтка? Окей, добре, начин. Разбрах, няма проблеми. И сега ще оправя билета и... Ще си тръгваме, щом настояваш, Кейт. Просто знам ли коя дата сме. Декември 2, 2005. Или? Не. Чакай, омага, това са тези... Този дет я преследваше. Ха. Как да разбера коя дата сме? That's my shuttle. Once it's taken me to the airport, I'll just use the ticket for New York that Olivia sent me, and that'll be the end of my voyage. Back to the beginning. Обратно в Нью-Йорк. Я да видим дали тук случайно няма дата. Не. Looks like this mechanism is connected directly to the door. Така. Часовник, дата, вестници? Не. Над пейката с хора. Там пише пероните. Или, да, или влаковете. Не съм сигурна кое точно пише. Пише вагоните, които спират близко до тази пейка. The deportation trains left Vaghen from this station during the Second World War. How many lives did those brown shadow barbarians destroy?
Is there any justice for those who were massacred? Липсва ми постоянното навиване на влака на Ханс. Може би по телефона мога да разбера нещо. Защо всички чакат на един и същи брандинг? На едно и също място за... My shuttle to the airport is at the platform. No point wandering around the station and getting lost. Да бе, разбирам, но се опитвам да видя. Телефона вече не е активен. 29, ама не, тези цифри не са видими. The hell? Ей сега. Ей сега ще разбера къде е часа. Деня. Това може и да не ми позволи всъщност да сложа грешно. I guess I have to use it to set the day. I should set the month here. Uh, 30.11.2005. Така, не видях го. 37. Перфектното число. I'll need some ink before I can stamp it. А то просто не се... Да. Благодаря. My ticket's all set now. I just need to get to my place. Айде, маце. Да, швепсче, да. Явно е това. Първи вагон на пейката. Да, те не са активни. Looks like this mechanism is connected directly to the door. Красавец. Благодаря. Да, абсолютно съм съгласна. Трябва да направят ремейк с тази графика. Ама това ще е направо нова игра, нали сещаш? Просто е тия механики. Тройката нямаше грам механики. Това нещо, което прави Syberia игрите перфектни. Тук чакам само за скриншотове.
My shuttle to the airport is at the platform. Не ми позволява. Wandering around the station and getting lost. Та ще видим, сигурно Дана в последния момент е така от влака, за да е съвсем прецакано. You look sad, Kate Walker. So, is this really? My carriage number. The train will be leaving soon. Won't the customs officer get nervous at seeing me with you on the flight to New York, Kate Walker? My carriage number. Балтаяр е място, където има смисъл за нещо. Те ще да ходят си гледат живот там. Дана и Леон. Това е подсказката. Сменяй влаковете, Катрин. Катрин! That's all they ever talked about. How they were going to live over there after the war, along with Ludwig and his tribe. Катрин, ставай! В първата игра го направи, давай отново. I left the United States for the only destination that had any meaning for me. Farewell, my dear Lenny. The only destination that had any meaning. Kate Walker, is everything... Давай! I know where she is, Oscar. I know where Dana went after she left America. The train for the airport is about to depart. All passengers, Come on, Oscar, we gotta go. take your seat. Anyone not going И си остави двата билета. to leave the train immediately. Не, изпусна го. Ще трябва да си взема нов билет. Yes! Аз дали ще трябва да правя нещо в тази игра? Това бягане. И знову. Давай! Не, защо? Дали ще има Quick Time Event? А, така. Браво. Няма да има. Още приключения? Не, без Сокал не. What about Demoiselle Lenny? Lenny's gone. Тя почина още ти като беше там. Too much guilt. Too much sorrow. Oh. I took Oh. her in the mountain with Leon. They're together now. What about you, Kate Walker? I'm going back home too. In a way.
Goal accomplished. Получихме вероятно последния achievement. О! Yay! Very happy! Very, very happy! Значи около 11 часа геймплея. Благодаря, Швец. Благодаря. Thank you very much, Швец. And thank you for stopping by. Абсолютно. Поздравления на всички ни, че оцеляхме за финалните надписи. Аз съм много доволна. Определено ми се напълни душата. Сега мога доволно да си представя, че третата игра е била някакъв филър, който може да се пропусне от всеки един човек, който иска да разцъква игрите. Лека нощ, Спектраче. Радвам се. Бяха доста cutscenes. Нямаше толкова много за правене. Само датата, дето ме забави малко. Да, с последните сценки от играта ще приключи стрима. Естествено, както с всяка игра, ще погледна дали има някакво допълнително съдържание след финалните надписи. Ако има нещо, ще го разцъкаме, ще го разгледам. Евентуално някакви допълнителни кадри, ако има, или изобразителни единици, някакви артове, скици, не знам. Тъй като това е по-скъпата версия на играта, предполагам, че има бонусен материал. Будапешкия филмов оркестър. Уоу, тежко. Това е една мощна продукция всъщност от Microids и ево им правя за което. Ще ми се някой ден да имаме и формално озвучаване и превод на български на игра, която реално да ми харесва. Само казвам.
Outsourcing. Airship images. Окей. Окей. Centre national de cinéma et de l'image animée, avec le soutien du CNC Crédit du prodigious vidéo. Bravo à mes crédits. Et voilà. Май няма нищо допълнително от това, което виждам. Previously. I imagine you are aware of the business that brings me here. My name is Kate Walker. О, това е рендерното. Началото на първата игра. I am afraid that the sale of the Vorarlberg factory is not as straightforward as it first seemed. There is an heir, Miss Walker. Where can I reach him? Hans Vorarlberg is somewhere in Syberia. Allow me to introduce myself. I am Model XC2000. My common name is Oscar. You said you were a train engineer? What do you think you're doing, Kate? I wanted update. I wanted results. Kate, please! Olivia, tell me what's going on. I'm well aware that this trip has taken me far from New York and far from the Kate you once knew. Are you leaving us, Kate Walker? You know what surprises me the most? Ето и тук има хубаво дупе, Кейт, просто графиката е прекалено слаба. Take me to Syberia, Kate Walker. I promise, Hans Vorarlberg. What news have you got? Kate Walker's gone, far away, into another world. It was really a beautiful voyage. Now it is time to say goodbye. Oscar! I'm afraid she's too far gone. We're losing her. She ain't gonna be coming back. Three months ago, nomads found her dying in northern Syberia. Born in New York in the United States. Walker. Kate Walker. She is very quickly going to become a problem. Kate Walker will always represent a problem for us, and also for our cause. Why filler? How did I end up here? We Yukos migrate with our snow ostriches to the sacred lands. Miss Walker, the Justice Department is looking for you, you know. I'm not going back to New York with you. It's a long journey. Тук-тук, a very нанук. special journey. Леле, каква огромна разлика има в качеството на анимацията. Тройката изобщо не излезе толкова отдавна. Какво по дяволите? Kate Walker, no! Еми, уважаеми хора, уважаеми фенове на Quest жанра, това беше Syberia, четворката, The World Before, с един пореден странен край, но имайки предвид кончината на автора Бенуа Сокал, се съмнявам, че ще изкарат нещо нататък. Все пак
Тъй като все пак играта има делукс версия и не делукс версия, предполагам, че може би ще има DLC-та, които ще добавят плътност към това какво се случва с Кейт или Дана, нещо допълнително, а в момента, в който излезе нещо такова, пак ще се играе. На канала ми не бих пропуснала възможността да разцъквам още Syberia, каквото и да означава това. Надявам се да има артбук, с удоволствие ще си го добавя към колекцията в библиотеката. И да, ако ви е харесала играта, подкрепям ви с 20 ръце и 40 пръста да си я вземете и вие някакво издание. Сигурна съм, че след 3 години примерно ще почнат много да я намалят, но за мен тази игра си струва пълната цена без абсолютно никакъв проблем.